На 25 февруари регионалният исторически музей в Пазарджик откри изложба, посветена на живота и делото на Цветан Радославов, авторът на българския химн. През 2013 година се навършиха 150 години от рождението на Цветан Радославов, създателя на българския национален химн. Днес в нашата зала гостува изложба, която е посветена на този изключителен талант, ерудит, учител, учен, невероятен българин. Бих искала да господин Хаджийски, като директор на Регионален исторически музей Пазарджик, да представи нашия гост. Нашия гост е доктор Валерия Петрова, директор на научния архив на БАН. Поздравявам и благодаря дошъл. И се надявам, че чувствате обидите в Пазарджик, като го взема в Пазарджикия. Това е подарък от нас. Ние винаги да благодаря. Уважаеми домакини, колеги и гости, не съм имал възможността да работя върху тази изложба, защото по това време работя в историческия архив на Народна библиотека, но на мене се пада честа да я открия тук. И това наложи да систематизирам няколко мисли в писмен вид. Моля, имайте търпение да ги слушате. Създателя на българския химн Цветан Хаджитенков Радиславов е един от плодотворните и достойни градители на освобожденска България. Изложбата, възприела името на националния химн, представлява разгърнат и увлекателен разказ за живота и делото на неговия създател, ученият, учител и творец Цветан Радославов. Тя е изградена с автентични архивни документи, фотографии, картини и музейни експонати, повече от които са неизвестни за широката общественост. Авторите са разширили обхвата на експозицията извън рамките на строгия биографичен разказ, за да покажат една значително по-обстойна картина на толкова важните за българите времена, възраждането и периода на изграждане на младата българска държава. Принос в създаването на изложбата е представянето на пълнокръвна картина на обкръжението на Радославов от ранното детство през ученическите и студентските години до живота му като учител и преподавател. Тук е представен и широкия кръг на неговите интереси, както и част от неговите картини. Авторският колектив е съставен от специалисти от научния архив на Българска академия на науките, историческия музей и художествената галерия Николай Павлович Свищов, благодарение на които бе реализирана във възможно най-пълен и достоверен вид. А сега следва един емоционален подарък за всички нас. Когато решихме, че ще реализираме тази изложба с названието Мила Родино, решихме да направим и още нещо. Да помолим една ученичка с преподавател по цигулка Ира Чулакова, а ученичката е Мария Симеонова, да се опита да ни представи националния ни химн на цигулка.